готов съм. Валентина, а ти готова ли си? Готова съм. Добре дошли зад кулисите на Луна. Кралят и кралицата на парзалката са тук. Здравейте! Здравейте! В момента се намираме на снимачната площадка. Моята героиня се казва Амбър. Дори на блузката ми пише Амбър. Тя е твърде интересна личност. Радвам се, че дадоха ролята на мен. Забавно е. Амбър е малко лоша, но е доста изискано момиче. Води се от модните тенденции и е съвършена във всичко. Амбър ме вижда за първи път на нейната парзалка. Тя така си мисли, че е нейна. Тази парзалка е само моя. Ще ви покажа любимия си номер. Спирането. Наричам го спирането на танцора. Харесва ли ви? Трудно е да се научиш да караш така. Още повече, когато се налага да помниш и репликите, които трябва да кажеш. Помниш и забележките на режисьора. Отделно всички други ти дават съвети за това-онова. Много е сложно. Но ние сме умни и се справяме. Да, така е. С Матео се готвим за следващото състезание. Ще ви покажем колко сме добри, както винаги. Ще ви покажем номера с целувката. Доволен съм, защото ни се получи. Скоро ще го видите по Disney Channel с Луна. Чао! Новият сериал за Луна. Скоро само по Disney Channel.